През последната седмица двама купувачи се опитаха да прескочат моята дейност на два различни обекта. Как разбирам? Собствениците ми звънят. Тоест това не са колеги, които са се опитали да се свържат с продавачите. Това са хора, които са видяли офертата, понеже аз работя ексклюзивно и когато представям един имот, го представям в пълния си блясък, т.е. снимам сградата и особено ако има големи предимства по екстериора на самата сграда, снимам го с дронове, без дронове, така че да предизвика интерес. Много често се получава доста успешно. И някои хора са решили да се свържат директно с съответните продавачи на имотите, които продавам. Хубаво де. И се замислих защо тези продавачи не правят сделка без мен. Окей, ние имаме ексклюзивни договори с тях. Но ако искат, най-вероятно може да го направят. Окей, ще има някакви главоболя след това. Най-вероятно са получили доста голяма стойност. Аз знам каква стойност съм дал на тези хора и съм изключително благодарен, че има такива хора, които оценяват услугата, която получават, без значение от кой е. Аз също получавам услуга от най-различни други дейности и съм супер благодарен, когато някой си свърши качествено работата и с кеф си плащам. Защото знам, че в дългосрочен план това печели. Печели и клиенти, печели и хора, печели взаимоотношения. Уин. Доста печелившо е, да. Другия път, когато се опитате да прескочите дадена дейност, се замислете, правилно ли ще бъде или не. Ще спестя или по-скоро ще си навреда.